Здравейте! Аз съм Боби, намираме се в Холандия и сега ще отговоря на един много често задаван въпрос от нашите кандидати за работа. И това е какво е ВСА сертификат и защо се изисква при работа в Западна Европа. Какво е ВСА и какво се изучава на курса? ВСА е съкращение от холандски и означава изпълнители на контролен списък за безопасност, здраве и околна среда. И е курс, предназначен да запознае работниците всички процедури за безопасност и здраве, които трябва да изпълняват на работното си място. Основните точки, изучавани в курса, са следните. Законодателство по безопасност и сигурност при работа. Опасности, рискове и предотвратяването им. Злополуки по време на работа, причини и профилактика. Безопасно поведение на работното място. Права, задължения на работодател и работник. Процедури при пожари и експлозии. Генерални условия за безопасност. Работа с опасни вещества. Лични предпазни средства и изисквания. Безопасна работа с машини и оборудване. Защо ми е нужен ВСА сертификат? Когато кандидатствате или искате да започнете работа в Холандия или Белгия, много често виждате като изискване ВСА сертификат или ВСА диплома. Според местното законодателство, това е сертификат, че сте преминали през обучение и изпит по здравни и безопасни условия на труд, или СБУТ, съкратено на български. Този сертификат е много важен, защото без него няма да може да започнете работа в строителни и индустриални компании в страните Холандия, Белгия, Франция, Австрия и Германия. ВСА сертификата може да бъде проверен от работодателя или проверяващия орган чрез уебсайта на Централния регистър. ВСА сертификата е валиден до 10 години. Най-честите професии, за които се изисква ВСА сертификат, са всички строителни дейности и поддръжка, електротехнически дейности, индустриално почистване и работа във фабрики. Различните видове ВСА сертификати. Има два вида ВСА сертификати, които варират според категориите на работата, която ще извършвате. Ако сте редовен работник, се изисква да имате БВСА, Басис ВСА, базов сертификат на български. Ако сте ръководител или менеджер на работници, трябва да кандидатствате за ВСА ФОЛ сертификат. Пълен сертификат, преведено на български. Как да получа ВСА сертификат? Обичайната продължителност на обучението е 1 ден с финален изпит, който е 1 час. При онлайн обучение може да се подготвите по-добре за 2-3 дни и тогава да се явите на изпит. Желателно обучението да бъде проведено на вашия роден език. Цената за обучение с курс и официален изпит варира от 150 до 250 евро. Подготовката за изпита може да се проведе в зала или онлайн. За изпита трябва да се явите лично на място. Носете си личната карта с вас. BP Services Europe провежда обучение и изпити не само за кандидати, които се обучават от нас, но и за всеки, който иска да работи в Холандия и Белгия. Също така може да ви дадем безплатни консултации за нужните ви документи и инструкции как да ги набавите. Не се колебайте, позванете ни директно на телефона или пишете на WhatsApp. Повече информация как да се свържете с нас ще намерите отдолу в описанието под видеото или на края на видеото. Надявам се, че ви бях полезен. Благодаря за гледането и не забравяйте да харесате видеото или да го споделите на приятел. Също така всички коментари са добре дошли, ако имате нещо неясно. Благодаря ви много отново. Чао!